Всеки казва, че реките в България са мръсни, но никой не показва какво има в тях. Дойдохме на тази река да почистим. 1 час по-късно 5 пълни чувала. Ето какво извадихме. Найлонови трубички, пластмасови бутилки, кенове, стиропор, парчета навсякъде, опаковки от храна, безброй и неща, които дори не можем да разпознаем, защото са стояли толкова дълго, че са разпаднали на парчета. Но не са изчезнали. Пластмасата не изчезва, разпада се на по-малки парчета и отива в водата, в почвата, в храната. Никой от тези неща не е дошъл тук сам. Някой ги е изхвърлил или ги е оставил да бъдат отнесени една по една, без да мисли. Ние идваме тук всеки месец с ръкавици и с чували. Не защото е много приятно, а защото е нужно. И защото Blue Mission е създаден с идеята, че чистотата тръгва от дома на първо място. По-малко пластмасови бутилки у дома, по-малко пластмасови бутилки в природата и реките ни. 4 чувала от една река в България. Помисли още колко има. Днес успяхме да почистим още една река. Ако искаш да виждаш как почистваме още такива реки, следвай линк в описанието и ни подкрепи. Имаме безплатна доставка с BoxNow, както и 30-дневна гаранция за връщане на парите обратно.